Hot Exo Place BG и тук до мен е Кейси Лавърс и днес решихме да ви заведем... Обратно през алеята. Окей, и днес решихме да ви разведем на разходка из нашия квартал. Взех селфи стика. И аз телефоничата. Да, тя е взела чедър, за да все пак ако завали да пази мен и устройствата. Себе си, разбира се. Най-важното, това е нашия квартал Враждебна. Не знам дали го знаете, малко сега е гадно времето, аз спрех влог по-рано. Ако се гледали, там беше по-добре, ама... 100 пъти по-добре. Да, сега е малко захладняло, Кейси, как не сниди студено. Не, добре съм, просто аз съм с къс ръкав. Да, аз съм с дълъг ръкав и с клина от предизвикателството. И аз съм с буста и всичко. Дай те от предизвикателството, да. И до баничарницата оттам през алеята, нали? Да. Еми хора, решихме да ви разведем малко, все пак нещо интересно да ви покажем и ние. Да. Нещо интересничко. Извинявайте, ако малко забива. Лагва, да, ако малко забива, се извиняваме. Извиняваме се. Не, няма да падне. Добре. За какво да кажем? Чакай, не се вижда. Интересно. Чакайте кола. Ето да вдигнем така. Чакайте да се изтърва телефона. Чакайте да изчакаме. Хайде, бързо. Чакайте. Че идва кола. Да идва, далечко. Да. От тук, ще от тук за площадката и направя през баничарницата. Да, може. Та ние живеем в квартал Враждебна и двете с Кейси на една улица сме, на практика сме съседи. Да, през една къща. Да. Онази къща. Де прича на Дисниленд в момента. Ще стане Дисниленд, сигурно. Да, на Дисниленд те я ремонтират в момента собствениците. Да, разбира се. Няма да я превръща Дисниленд. Що бе, ще бъде яко? Да. И щяхме да отговаряме. Оле, тук има пияна в локвата, вижда ли се, да? Да, тук има пияна и аз стъпих точно там. Поздравления, Кейси! Няма да съм аз, ако не стъпя някъде. Поздравления, Кейси! Мерси! Моля се, не аз стъпвам в локвата, дай малко. Тук сме наканени гости, лаят ни. Да. Тъй. Какво стана? Стъпих по някакъв асфалт, който беше като кюспе. Добре. Буквалния смисъл като кюспе. Ето и Кейси, ако се чудите какво прави. Оглеждам ония човек. Добре. Между другото спомням, като играхме на футбол, веднъж бяхме пред Марти. Да. Един наси някакъв приятел. Марти е един наш приятел. Да, ако се чудите. Си също е наш приятел. Ако споменем Къци и Любо, и те са нашите приятели. Да, те също ги познаваме, да. Да, и спомням, като играхме на футбол, нали аз съм перфе на футбол. Да. Аз съм перфе, да. И спомням как точно човек идваше към мене и аз го настъпих. Да, буквално така беше. Взимам топката, но аз без на топката. Тя топката му минава пред краката, тя уж да мине пред него, но той нали ускорява крачка и тя. Аз го настъпих. Правил с големите си краци върху него. Моля! Дрепче, я тихо. И тук пак сме на желани гости. Си на Леля и на Стинка и куче. Джанки! Добре, изчакваме Кейси да си набере. Аз ако ги стигна, ще бъде най-добре. Айде Кейси, те очакваме. Чакаш. Ето. Гадна е! Айде бе. Чакай, аз съм добре. Добре, айде. Продължаваме пътешествието си из мокрия квартал Враждебна. Искаш ли от тук? Там по мост ще деца. Да, точно. Къде е тук ли? Там направо. Направо, през игрище отзад и... Там при площата, дето окей, значи през игрището по алеята пак и пред вас. Да, хората. Да, хора, съжаляваме, че малко така се оговаряме, просто преди това не сме се оговаряли откъде да минем. Да, и затова не сме се оговаряли къде да минем, сега се оговаряме. Съжаляваме, трябваше да го измислим по-рано, ама нищо де. Хубава ли? Оцели. Не знаете откъде ще минем. Да. Така не, че преди сега ще видите, де, смисъл. Не, че знаете много, защото не се вижда напред. Внимавай! Че ще отнеса някоя глава с това селфи стика. Ще отнесеш и моята глава и телефонът ти ще отиде в елна локва. Това не искам да се случи. Нито пък аз. Нито с главата ми, нито с телефон ти. Ще отнеса моят телефон след малко. Айфона ще замине. Моля те, нека замине. Така да не наистина, защото няма ми купят нов телефон. Така поне ще имаш извинения пред родителите си, Кейси. Но няма да ми купят нов телефон. Пурю. Бедната ти превод. Така че си държиш трошката си.
Да. Ако питате защо е строчка, аз и сестра ми сме виновни. Да, защото те са си забрали Apple ID-то и сега не мога да изтегля нищо. Хора, буквално нито игри, нито приложения, нищо. Така да, аз изтеглих 3 игри. Има такова преди това. Аз имах 3 игри и си мисля, че от тях и ги изтрих. Тя беше със Да, тук ги да, наистина тя имаше с 10 игри и аз си виках, ти нормално си не можеш да теглиш тя. Много ми дрема. Изтрих ги и се разкайва жестоко. Не, те бяха някакви тъпи игри, някакви... Ма все пак бяха нещо, нали, Кейси? Някакво Jetpack Joyride. Ма все пак беше нещо, отколкото нищо. Аз минах 100... Аз си мислех, ето го моста. Топа един мост, братче. Тук, да, това преди време е било нещо като... Сигурен ли си, че било мост? Ами не знам. Не знам аз какво е било всъщност. Ох, тук! Добре ли си? Мокра е тревата, аз съм. Хора, вижте ми обувките, по какви обувки са, моля ви. Гледайте. Дъждовно, аз съм с отворени обувки. Ти поне си с кетчура си с затворени обувки, за разлика от мене, Кейси. Играят футбол. Да, там и някакъв дребо си играе футбол. Сега ще ви покажем игрището, което нас построиха наскоро. Наскоро! 2-3 години не е скоро. Не бяха чак 2-3 години. Напротив, толкова са. Да, 2013-та. 2013 ли беше? Да. Аз им чувствам, че вчера го построих. 2013-2014, някъде го построих. Не. От тук през лето, нали? Да, това е почтата, само да покажем. Тя не работи, мисля. В момента не. Ето хора да покажем. Левски или смърт? Левски. Левски, нали? Няма умирам. Да, това е нашата книжарница, сега ще ви покажем. От тук буквално ни научиха наизуст имената. Да, научиха ни буквално, защото всеки ден почти сме тук, ето я книжарницата ни. Да, затворена е. Хората ни гледат странно, не е странно. Дреме ти. Никой искаш по-високо да говорим. Сега ще пресечем, чакай тук. Чакай, Кейси! Ето го валката, ще да го настъпи. Ония там със зеления свичър. Със зеления свичър. Сега, опа, чай. Сега ще видите човек, който Крис ще да настъпи на 3D. Кола! Окей. Айде, уе! Още една кола. Абе, я спира, не мога. Чао. Той игрището? Ага. Сега ще ходим да го покажем, нали? Да. Айде. Това е пералното помощи. Аз го виждам най-добре от нас. Да, между другото, Криси е Кейси. Кейси, Криси. По-често и викаме Кейси, обаче понякога и Криси. Ето го игрището, сега ще ви просто като минем оттам ще го видим. Да, ето. Ето играят в момента футбол. Има туалетна. Ти точно не е ликвана. Точно, да. Да, изчакайте само 2 секунди. Извинявам се, че той... Къде ми е той за батерията? Окей, имам още батерия, защото излязохме на 15%, го снимаме това и стори хора, ама трябва да проверявам се пак. Да. Ето го игрището, ако чувате викове от него. Айде да питаме някакви въпроси, да ни отговарят в коментарите, какво сме като или играта. Примерно Левски или ЦСК. Добре, но това трябва да го направим в някой блок, не мислиш ли? Да, всъщност по-добре. Защото сега все пак ги развеждаме из квартала, а не правиме влог. То всъщност е влог. Влог е, обаче ще го направим в друг влог. Да. Внимавай, не ни хващаш. И май ще хванеш дървото. Чао, игрище! Въпреки, най-не ми харесва, защото не направиха едно волейболно игрище за момичетата, само за момчета там. Ох, ще се прави тук в него. Кейси, навеждай тази глава. Навеждай, така. Лимбо. Мерси, не мога Лимбо. Софи, тук какво ще станем по тази върба? Добре, ето това е върбицата, само да покажем. Тя е вековна май. Вековна май, да? Ма кой знае? Макса! Там има едно сладко черно кученце, което е точно до къща на крите съседи, тя Макса. Нямаше да минем през алеята. Де ти бе? Добре, аре през алеята. И сега нали се прибираме, няма да е толкова колко става вече. 9 минути снимаме. Да, дай през алеята и оттам. Не. Директно ще си спрем, да не стане много дълго, защото все пак... Докато има локви. Голям фраз, докато стигнем ще стане 10 минути, даже и половина. 1 минута пътешествие. И тук имаме и улица. Да, пресичаме и това е нашата... Сега ще ви я покажем. Дай сега бързо, че няма поли бързо. Кеде. Чак. Кек.
Това е тайно, никой да не го казва. Да, ето тук вече сме на нашата улица с Кейси. Която е ето тук. Да. Опитва да прескочи лопите и една кола. Да. Се бутне, няма да я бутне. Тук живеем ние двете с Кейсито и тъй. Аз живея ей тъй. Тя живее там. Това е Дисниленд. Дисниленд. Чакайте. Как да го покажа? Ето, виждате. Кола, предпочитам ти да се мръднеш. Вместо да покажи как сме на земята. Ме стичаме на ногто. Кейси има благодаря лично. Чакай, сега ще ми намокри ти телефона. Добре. Добре. Нямаме много късмет, явно с... За какво кепих чедъра? Ходите, Бъти гадното време, сутринта беше бъти, ако сега е... Сега, нали? Сега е гадно. Хайде, тук ще спираме, чакайте да имаме хубав фон. Да, бе, то тази трева е 3 метра, то най-готино. Добре, това беше нашия влог номер 4. Днеска снимах номер 3, какво мислиш? Добре, да е 4. Това е нашия влог номер 4 и ви разведохме. Извинявай. Ви разведохме в нашия квартал Враждебна. Надяваме се да ви е харесало. Малко дъждовно беше и гадно времето, но все пак малко съвсем не. Абонирайте се за канала ми и за канала на Кейси Lovers. Чакай! Това е майка ми. Също така, абонирайте се за моя канал и за канала на Кейси Lovers. Ще има линк в описанието. Харесайте клипа ни и коментирайте. Обичаме ви. Чао, чао, хора! Какво?